Сблъсъци, пострадали и арестувани в 56-та вечер на протести в столицата. Палатковите лагери на Орлов мост и при ректората на Софийския университет са премахнати. Това са новините в 7 сутринта. Добро утро. Да видим. Малко след 20 часа и 30 минути градусът на напрежението на триъгълника на властта започна да се покачва. Към полицейския кордон до Народното събрание полетяха яйца и бомбички. Бомбите напомняха по-скоро на военно поле, отколкото на граждански протест. Полетяха павета, които преди това бяха откъртени от площад Независимост. А има някакви провокатори според мене, които хвърлят пето от това по хората, по протестиращите и са някакви провокатори. От нас беше мирно до сега. Част от демонстрантите няколко пъти направиха жива верига между протестиращите и полицаите, за да се предотвратят сблъсъци. Един от полицаите спечели аплодисментите на протестиращите, като издигна българския трибагреник. Минути преди 23 часа беше докарано и водно оръдие. До използването му обаче така и не се стигна. Втори екип на Посвета и у нас беше обгазен. Колегите ни веднага получиха помощ от протестиращи наблизо. 56-та вечер на протестите се стигна и до арести. Над 60 са задържаните по време на протестите през изминалата нощ, това каза заместник директорът на СДВР. Използвани са бомбички, самоделни взривни устройства и сигнални ракети, които застрашават здравето на полицаите. От СДВР определиха действията на протестиращите като добре организирани. Опорочи се мирния протест и полицията беше поставена в състояние да търпи дълги часове, да раняват наши служители. Голяма част от мирно протестиращите се увлякоха по действията на агресивните групи, които бяха с поведение на хулигани. Тактиката в целия ден и въобще във всичките тия протестни действия беше насочена изцяло към щадене на живота и здравето на протестиращите с риск за живота и здравето на полицаите. Премахнат е палатковия лагер на Орлов мост. Това се е случило тази нощ. Оттам сега включваме репортера ни Боряна Черганова. Добро утро, Боряна. Добро утро. Както виждате, в момента движението по Орлов мост е възстановено. Градският транспорт и всички линии се движат нормално. Към 4:30 през нощта полицията е разчистила палатковия лагер. Виждате, зад мен все още има пелети, които чакат да бъдат премахнати. Полицейските екипи са разчистили без напрежение палатковите лагери и на Орлов мост, и на ректората. Няма задържани при тази акция тази нощ. Това е от тук. Благодаря ти, Боряна Черганова, в пряко включване от Орлов мост. Както разбрахте, премахнати са палатковите лагери на Орлов мост и при ректората на Софийския университет. Движението на градския транспорт и като цяло движението е възстановено. И към ситуацията с коронавируса, 163 са положителните проби за COVID-19 за последните 24 часа при направени 5443 PCR теста. Според данните на един информационен портал от началото на епидемията, заразените у нас са 16617. В болница са настанени 758 пациенти, 63 от тях в тежко състояние. Излекуваните са с 145 повече за денонощието. 6 са смъртните случаи за последните 24 часа. Бившият италиански премиер Силвио Берлускони се е заразил с COVID-19. Новината съобщи самият 83-годишен магнат. Берлускони се е заразил по време на почивка на остров Сардиния. Той е без симптоми, но остава под карантина в дома си. Бившият премиер и собственик на няколко медии се зарече, че няма да напуска и политическия живот, като включително ще помага на своята партия Форца Италия на предстоящите местни избори в края на този месец. Светът осъди новината, че руският опозиционер Алексей Навални е отровен с новичок. Знаете, германското правителство потвърди вчера, че именно това е веществото, открито в организма на блогъра. Канцлерът Ангела Меркел определи отравянето на Навални като опит за убийство.
Генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг осъди употребата на бойното вещество и призова за пълно и прозрачно разследване на случая. Британският премиер Борис Джонсон определи употребата на химическо оръжие като скандална и припомни, че Великобритания добре познава ефекта на новичок, след като руски двоен агент и дъщеря му бяха атакувани със същото вещество. Коментарът на Кремъл остава непроменен, докато се е намирал на територията на Русия в организма на Алексей Навални. Не е открито наличие на отрова. На финала връщаме се у нас с полезна информация за пътуващите днес. Движението на автомагистрала Хемус в участъка Шумен-Варна от 370 до 375 км се осъществява с повишено внимание поради частични ремонтни дейности на асфалтовата настилка. Бъдете внимателни и в участъка Димитровград-Харманли на автомагистрала Марица в посока Пловдив. Между 57-я и 59-я километър се извършват ремонтни дейности. Още проверена информация може да намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.